зад него. Йонов трети, а Влади Василев остана на четвърта позиция. Всички аудио класове. 4 литров мотор, което в старата регулация на това съдейски колегия беше клас X4, но като другите Audi, които са на практика в бившата E-Max или автомобилите с 2,2 турбомотор, 5 цилиндри. Виждате какви скорости и за каква динамика става това. Всички дивизии тук, но определено тук адреналинът е по-висок. Сега Васил Василев много близо. Грешка на Влади Василев прави възможно Йонов да застане на трета позиция. Йонов е трети. Удържа Йоно третата позиция. Да атакува Йонов. Видимо Форд Сиерата е бавно от Audi класата в този етап. До финала на серията. Сега да видим какви резултати обаче ще запишат. И двамата са много бързи. И така експлозивен финал за Иван Живков. Васил е втори, Йонов трети, Влади четвърти в серията обаче. Иван Живков побежда с резултат 2 минути 32 секунди 52 стоти. Васил Василев е вече на втора позиция с време 2